Здравей, България. Масови уволнения и оставки след разследване на Нова. Разкритията на Марин Николов за съмнителна поръчка на спирки за градски транспорт в София доведоха до истински трус сред управляващите. Премиерът поиска незабавни оставки. Да си припомни съвсем накратко, а после в студиото, както ви казахме и преди секунди, е кмета на София Йорданка Фандъкова. От нея ще търсим и отговори за мащаба на тази злоупотреба и има ли още корупция, за която, например, не знаем. Казах, че компромис към никой няма да има. Така че сега, вече с подадени оставки, и всеки един от тях може да отива и да си защитава тезата, дали е виновен, дали не е. Но партията и парламентарната група, както и кмета на София, не носят вина за техните действия. Така че безкомпромисно, така както съм го заявил. Вижте как реагираха главните герои в тази история. Депутат Коцева, съпругата на спечелилия поръчката, ни уверява, че не знае за нея, а после изведнъж се сеща. Говори пред микрофона ни в кулоарите на Народното събрание. А зад кадър мъжът, който се грижи за облика на парламентарната и група пред медиите, я съветва как да се държи. Това, което знам, са малки поръчки, които една такава малка фирма в едно трудно време изпълнява към Столична община. Не съм чувала да имат такава поръчка. Може би ви имате данни. Става дума за спирките на София. Спирки. Говорили сте за това, не? Да, знам. Те са изпълнител. 8 кандидата ли, мисля, че са се явявали. Поръчката от 2015. Да, поръчките, които са печелили. Ще видите, че тук става въпрос за хора, които са доказали коректност в Самоков, където и да работят. Водили ви този заместник кмет на гости в Самоков? Ама вижте, смятам, че вече съвсем така пухам. Някак си мах. Имаме данни за това. Ами, разбира се, аз познавам много хора, с които си ходим и на гости, и на рождени дни, но това в никакъв случай не означава лобиране в полза на фирмата на мъжа ми. А кога познавате господин кмета по транспорта? О, не бих могла да кажа. Мисля, че това е едно... Близки семейни познати или? Да. Отдавна. Да, много само очаквате да извадите от тези неща много снимки, повече като народ. Това е неговата служебна кола. Проблем? Служебна кола пред вашия дом в почивен ден. По служебен въпрос ли е бил при вас или... Искам да ви кажа едно нещо. Моя дом в Самоков е отворен за много хора. Оставките поискани, подадени. Това решава ли проблема с усещането, че има корупция, при която определени хора могат да надписват цена за нещо, което не изпълняват реално и разликата да отива при тях, госпожо Фандъкова? Да, аз мисля, че ясно показахме с бързата, буквално светкавична реакция, че са недопустими изобщо накърняване на общественото доверие, защото нашата работа зависи от доверието на хората. И колегите го знаят много добре, всички ние го знаем. Когато си публична личност, когато боравиш с обществени средства, трябва да си готов да носиш отговорност, дори само при съмнения, когато не можеш да обясниш. Трудно се обяснява една такава си ситуация. Затова и бяха подадени и аз поисках оставките съответно и на Центъра за градска мобилност, защото това са хората, които са провели и са ръководили провеждането. Разбрахте ли разликата къде е трябвало да отиде? Имало ли идея, някаква разлика от нещо, което не е положено там, прахово боядисване, подцинковане, някой да го напише, че на хартия е свършено, то да не е и да си прибере и или раздели едни пари. Па изяснихте ли си го нека като конкретика? Нека ясно да кажем, че всъщност не можем да твърдим, че има злоупотреба все още, защото проверките не са приключили. Има накърнено доверие, липса на адекватно обяснение и затова поисках оставки. Пак казвам, заради това, че ние сме длъжни да пазим доверието и да защитаваме доверието. От тук нататък продължават проверките. Нека да поясня, че проверки върху работата
работата на общински структури се правят постоянно. Аз даже нося справките всяка година. Средно около 30 структури на общината се проверяват. Това са текущи проверки и проверки по сигнали. И защо съмненията в корупция и злоупотреба се борят само с постоянни проверки. Това е моя принцип. Аз не мога да предложа друго. Като проверките, особено на големи структури, като Център за градска мобилност, общински търговски дружества, които са самостоятелни структури, се предават и на компетентни органи. Например, за предишния период проверката за работата на ЦГМ от вътрешния контрол съм предоставила на Агенция за финансова инспекция. Сигурна съм, че агенцията ще направи своите проверки. Все пак, какво ви обясниха? Аз разбирам, че ви искате официално, както си реда, назначавате проверка, чакате резултата и преценявате дали е за прокурор или не установява нищо. Но все пак, вие работите с тези хора. Сигурно сте ги питали. Създават ви проблем такъв, че да си говорим по телевизията за това, с вашето лице и с нашите въпроси. Какво ви обясниха? Защо няма въпросното прахово боядисване? Защо няма подсинковане? Нека само да отново да кажа, че дали го няма или го имате, първо предстои. Назначила съм специална външна, експертна, техническа проверка. Така че нека да се проверят нещата. Проверките и резултатите ще бъдат изнесени публично, разбира се, защото казуса е публичен и така трябва да бъде. Не, неофициално. Аз това искам да разбера. Ясно ми, че трябва да се докаже експертиза, разследване и така нататък. Но аз бих попитал, защото засяга репутацията на общината и вашето. Разбира се, че сме водили такива разговори и разбира се, че се твърди, че няма такива нарушения. Така че не случайно, пак казвам, тук не става въпрос за разговори. Те ви казват, че става... технически, че нещата са така, както са на хартия. Тук става въпрос за проверка. Все пак да кажем, че проекти се изпълняват непрекъснато. Това са десетки, стотици проекти. Има съответните специалисти, експерти, които трябва да приемат обектите, да проверят. Но управленската отговорност се носи от ръководителите. Затова и ръководителите подават своите оставки. Центъра за градска мобилност се управлява от Общинския съвет. Той трябва да приеме, да назначи съответно конкурс. Нека все пак да кажа, че в последните години работата на центъра по наше настояване става все по-публична. Всички обществени поръчки и резултатите от тях са качени на сайта на Центъра за градска мобилност, в профил на купувача. Те могат да бъдат видени по всяко време от всеки го. Нямало го местонахождението. Колеги са проверили, гледали са вчера интервюто ви по БНТ и са ни отбелязали, че това изявление, че всичко го има в профил на купувача, не било съвсем така. Там го нямало местонахождението. Параметрите на поръчката ги има, но не и продукта, къде точно в София се намира. Не знам дали това... не може да се подобри. Това са детайли. Разбира се, че могат да се подобрят всички тези детайли. Става въпрос, че и договорите ги има, и участниците ги има, и протоколите от работата на комисиите ги има. Нека да кажем, че нивата на проверки са няколко. Да не си помислят хората, че просто седи директора и решава кой да бъде избран. Не само, че има комисии, обикновено обществените поръчки, специално на Столичната община, се обжават почти всички. Те се жалят в КЗК, след това отиват в Върховен административен съд. Аз винаги съм твърдяла, че за мен това е по-голямо спокойствие. Защото когато имаме още външни нива, сами разбирате, че нито аз, нито съответния колега прави еднолично някаква поръчка. Като става въпрос за обжалване, каквото в случая не е имало на тази спечелена поръчка, да чуем какво казва един от отпадналите участници в конкретната процедура. Много кратък отказ. Още един от разследването на Марин, защото той поставя много сериозни въпроси. Да не би всички обществени поръчки да се създават и печелят по тази схема. Защо общината не избира вас, а избира някой с 40, мисля, беше 1000 отгоре или 50? Така е обаче. Не да си мислиш, че има някой, който печели конкурс, без да има някакъв подкреп. Добре, с тези, които нямат ангажименти с хората, които ще го възлагат това нещо, си дават нормалното. Тези, които имат ангажименти с хората, които правят обществената поръчка, дават максимална цена, защото те знаят. За тази поръчка максималната цена, примерно, е 200 единици. Ти даваш 200 единици, за да можеш от тези 200 единици да получиш те, който ти е дава поръчката и ти да можеш да се. Ако ние нямаме ангажимент с никой,
Това си даме нормално. Сега на всички. Победители още на старта. Майсторите от Самоков се задължават да заработят по 2945 лева на спирка, подцинкована и боядисана с прахово покритие, плюс по 365 лева за фундамента им, 150 лева за възстановяване и почистване и 80 лева транспортни разходи. Търсим прекият отговорен за поръчката, шефа на Центъра за градска мобилност. След седмица забавяне на интервюто заради ангажименти, той идва на спирката в квартал Младост. Господин Арнаудов, още на старта на тази процедура всичките 7 останали фирми отпадат. Защо отпадат така? Малко глупави грешки, липса на вярност оригинала. Закона не прави разлика между глупави грешки, пропуски. Закона е ясен. Ние сме длъжни да изпълним процедурите съгласно закона и когато има пропуски да отстраним участника. Защото ето тук точно това е едно от основните неща, които всички останали фирми в офертите нямат. Заверено копие на валиден сертификат, процес по прилагане, прахово покритие и система. Значи, има изискване за наличие на такъв сертификат. Само, че тук няма прахово покритие. Видяхме го с експерт. Значи и двама експерти. Тук прахово покритие няма. Това доста оскъпява. Това е в изискванията на поръчката. Не съм инженер, не съм експерт. Ще направим и ние съответната проверка. Така, връщам се към онази част, скритата камера, която поставя въпроса. Трябва ли, за да получиш обществена поръчка, да калкулираш в цената и затова ли тя трябва да е висока и максимална, да получи и този, който ти я дава? Искам да излезем дори извън 60-те спирки, защото се правят огромни неща в София. И ако логиката е такава... Много пари потъват. Значи не случайно аз казах, че аз не мога нито да оправдавам, нито да обвинявам някого. Има компетентни органи за това. Моята работа е да максимално публично и прозрачно да се предоставят всички резултати на компетентните органи. Столичната община и търговските дружества, общинските са може би най-проверяваните структури в държавата. При нас непрекъснато са и Сметна палата, и финансова инспекция, и прокуратурата проверява редица случаи по... най-вече по мои сигнали. Аз нямам колебания и този случай показа това. Всъщност единствената възможност да защитим доверието и да се защитим пред хората, това е публичност и постоянен контрол. Пак ще кажа, това са резултати от проверки, които са давани на прокуратурата за паркиране и мобилност, за център за градска мобилност, за топлофикация, за кого ли не. И съответно това са компетентните органи, които могат да кажат има ли нарушение. Има ли нарушение, който проверявате или който у вас се пробуди от такива съмнения, че да подадете към проверяващи контролни органи, дали няма злоупотреба, има ли нещо, което очакваме или което вие смятате, че... Всъщност в момента текат плановите проверки. Плановете на вътрешния одит се приемат от общинския съвет. Даже може би не всички общински съветници обръщат вече внимание за това, защото това е една рутинна дейност. Всяка година има план, след това има отчет. Отчета също се дава публично и той вече почти не предизвиква интерес, защото този стил го въведахме някъде от 2011 година, когато започнаха тези планови проверки. В същото време, по сигнали, както в случая с сигнала по Нова телевизия, веднага се предизвиква допълнителна проверка или извънредна проверка. В случая с Центъра за градска мобилност на 7 април аз назначих проверка за 2015 година. Тя беше планова проверка във връзка неща, и с... Излизат ли от проверките? Защото като говорим за качество, те много често публични. И ние получаваме сигнали за нещо, което се прави, строи, павета, хубави, сложени проекти, одобрени, много неща се строят, затова спор няма. Сигурно, който не работи, той не греши, но основното, което стига и до нас, предполагам и до вас, са претенции за качеството. Дали не се минава по-ефтино, с по-ефтини материали, дали не се лъже в изпълнението. Точно за това са и санкциите. Освен, разбира се, към конкретните хора, които носят отговорност, защото отговорността винаги е лична и за това е много важно тези хора, които и с лицата си застават и ги записвате, след това да си понесат и съответната лична отговорност. Важно е обаче да има и принципи. И принципите на проверки и контрол са въведени, в същото време на санкции към фирмите изпълнители. Специално по отношение на качеството ние с вас сме говорили. Разбира се, че при изпълнението и майсторите не всички работят добре,
Има понякога дефекти, които се появяват в последствие, такива, които са следствие и на климатични влияния. На новоремонтирани места. Да, така е. И на вандализъм, но и на проблеми с изпълнението. И затова нямаме колебания да налагаме огромни санкции на фирмите. Вие знаете, аз съм налагала неведнъж санкции от порядъка на над 500 000 лева на фирма за изпълнение. Тя ще ви покажа и имахте ли, докато Виктор подготви снимките, имахте ли дилема дали да се разделите с заместник мета по транспорта Любомир Христов, с когото работите изключително дълго време? Да, така е. И в края на краищата той и екипа му са, освен в случая, понесли своята отговорност, са отговорни, така да кажа, и за редицата подобрения и в градския транспорт, и в инфраструктурата, кръстовищата, новите автобуси, новите трамваи. Днес ще подпиша договор по оперативна програма Региони в растеж за втората фаза на интегрирания градски транспорт, проекта, който е разработен от тях, защитен от тях. Така че при всички случаи това са хора, които работят. Ако допуснат грешка, съответно си носят отговорността и това е, пак казвам, принципа. А иначе в случая нямаше как да обясни тази ситуация, която беше показана. Със служението му бил пред дома на депутата. Да, всъщност неговата отговорност е за това, защото той към самата обществена поръчка всъщност няма отношение, тъй като Центъра за градска мобилност са възложители. И аз не случайно поисках да депозират своите оставки, докато се извършват проверките. Вчера това беше направено. Оставките са депозирани. Столичният общински съвет ще разгледа предложението на групата на ГЕРБ за това да бъде обявена нова процедура и нов конкурс. Много се спекулира в пространството, че не е провеждан конкурс. Всъщност, точно колегите от ГЕРБ въведаха тези изисквания за конкурс, заедно с, разбира се, колегите от други политически групи в предишни мандати. Така че конкурси се провеждат за всички дружества и в момента текат конкурси за различни дружества. Но в края на краищата, пак казвам, ако искаме да се борим реално с злоупотреби, това е непрекъснатия контрол. Няма кой да гарантира за някого. Аз мога за себе си да гарантирам, не мога да гарантирам за останалите. Но за сметка на това мога да гарантирам, че няма чадърнат никого и когато има съмнение, и когато има пък доказателства, тогава те се дават и на компетентните органи. Цената на билетчето в София. Някакси естествено, цената на билетчето застана до темата, която коментираме до този момент. И знаете каква е интерпретацията. А, те крадат и затова искат да повишат цената на билетчето, за да могат да запушат пробойните от кражби. Чували ли сте го това? Как да не съм го чувала, това се коментира. Коментира се, разбира се, и с опозиционните сили в Общинския съвет. Хората, които още вчера дадаха своите изявления и вързаха тези неща. Много важно обаче да кажем, че конкретните случаи, конкретната адекватна реакция не би трябвало да дискредитира работата, положителната работа, която е извършена. Пак казвам, хората виждат новите автобуси, виждат новите трамваи. В същото време искаме да подобряваме още, защото градският транспорт в София има нужда от модернизация. Да, вярно, прекрасни са новите 126 автобуса, които миналата година пуснахме по линиите, но все още има автобуси, които са 30 годишни. За да можем да продължим тази модернизация, е необходимо да има стабилни приходи в дружеството. Колко да са те, какви да са, това, разбира се, е въпрос на коментар, на защита, на решение на Столичния общински съвет. Това, за което аз настоявах, и то е факт, е да бъдат запазени цените на картите и изобщо на всички документи, които да дадат алтернатива. Това е факт и е спекулация, твърдението, че ще се повишават и карти, защото и такова нещо чувам. Изобщо много се спекулира. Аз не съм убедена, че ние и изобщо всички успяват да обяснат достатъчно добре възможностите, алтернативите, така че да имат хората възможност да пътуват по-евтино. При всички случаи обаче трябва час по-скоро. В тази ситуация наистина ще бъде трудно и се надявам да не се забави обявяването на процедурата за електронна система за таксуване. Това е модерното, съвременното решение. Това е начин на хората да плащат справедливо. Ще се опитаме да организираме с екипите. Какви са сроковете за изграждане и изобщо прилагане на такава електронна система за електронни таксуване? Ами не са малки. Първо трябва да се провеждат процедурите. Процедурите са минимум 4-5, понякога 6 месеца. Това е един от начините да няма град изчи в градския транспорт.
Да, и там има проблеми, разбира се, но това е начин на хората да са спокойни, че плащат справедливо. А усещането е много важно. Вие знаете, че в края на краищата, когато бабен човек... Горе-долу година и половина е реалистичен срок, но не трябва да се бавят. Те имаха готовност. Сега ще видим при тази ситуация дали екипите ще бъдат достатъчно мотивирани да работят, но аз очаквам от колегите от Общинския съвет да притиснат максимално дружеството да направи това. Два много бързи въпроса. Времето ни притиска. С метрото всичко ли върви наред? До толкова, доколкото пътуваме в момента по-затруднено, няма го този кошмар и апокалипсис, който се очакваше. Там вървят ли сроковете? И аз пак ще се върна с качеството, понеже ви обещах една снимка и пред зрителите. Тя е съвсем от вчера произволно избрана за нещо ново ремонтирано, поне асфалтовата настилка в София на Борис Първи. Обаче, ето пък скосено, инвалиди да могат да минат. Мисля, че не случайно е скосено. Обаче пак поставя въпроса, защо няма отводняване като хората, това нещо няма да издържи, плочките ще се разхлопат, асфалт ще отиде по дяволите и така нататък. Пак за качеството се връщаме, като се строи и се прави нещо. Разбирам недоверието на хората. Тук ще изпратя да проверя, защото напълно е възможно да не са отпушени шахтите. Така че ще проверим каква е причината, разбира се. Пак казвам, не мога да гарантирам, че всичко ще се изпълнява и занапред качествено. Важно е да има контрола и съответните санкции. Това е и превантивната мярка. И понеже споменахте метрото, всъщност това е пък примера, когато хората имат доверие на един проект, как проявяват и търпение. Попитахте как върви. Върви в срок. Вече се изпълняват конструктивни работи по 7-те метростанции, а очакваме края на месец юли да пуснем в експлоатация и продължението на втората линия до улица Сребърна по булевард Черни връх. Това си е втория метро. Така че и тази година ще имаме и всъщност ще преминем границата от над 40 км метро мрежа. Само за 6 години бяха изградени 21 км. Мисля, че това е пример наистина за един проект, който може да се изпълнява. Възможно ли се откажете в един момент по средата? От кое? От всичко, за което говорим. От метрото? От метрото, от София и да се включите в кандидат президентска кампания. Нямам такова намерение. Да се надяваме, че ще имаме подкрепата да продължим да работим за София, защото пак казвам, че и всички виждат, че София се променя, макар и много трудно, макар и с много проблеми и работа, но в края на краищата се променя. Благодарим ви много, кмета на София Роданка Фандукова беше наш гост. Сега, какво предстои? Заслужава си да останете с нас.